Добър вечер, дами и господа, мили гости. Добре дошли. Тази вечер в град Раковски, специално при нас, е наш гост, автора на книгата Камино де Сантьяго, господин Рубислав Степанов, на когото ще дам думата да презентира своята книга и да разкаже повече за себе си и за нея. Добър вечер! Искам за първи път съм в Раковски и съм изключително приятно изненадан от интереса, който забелязвам от присъстващите към Камино и към книгата ми. Разбира се, тук е място да благодаря както на организатора, на Ани, така и на отец Димитър, за така бързата намеса, за да си дойдат с нещата по местата. Всъщност това не е вечер сам, за мен лично не е само вечер на представяне на моята книга Камино де Сантьяго. Това е по-скоро това е вечер посветена на този поклоннически, християнски поклоннически път в Северна Испания, който започва така наречения френски път, който започва от френския град Сен-Жан-Пиен-де-Кор и след 800 км по билото на Пиренеите и на Кантабрийските планини стига до Сантьяго де Компостела, където са погребани мощите на святия апостол Яков Заведенци, или така наречен Яков Стари. Тази вечер ще така малко по-нестандартно ще мине представянето на книгата ми, защото искам да говоря, преди всичко искам да ви кажа какви са били моите подбуди, за да се стигне до написването на тази книга. На 16 септември 2007 година, аз не живея в България, от 20 години живея в Германия, в град Франкфурт. Занимавал съм се с авиация през целия си живот. Бил съм всъщност последния представител на стария БГА Балкан за Германия. И на 16 септември 2007 година моя по-голям син празнува с свои приятели това, че е приет на следва право в Франкфуртския университет. Не зная какви са били причините, подбудите, както и да е. Във всеки един случай, някъде около 4 часа сутринта, той е буквално пребит пред най-голямата дискотека в центъра на Франкфурт. Разбира се, ние научаваме доста по-късно за това събитие, когато вече са минали около 10 часа и той с масивен кръвоизлив в мозъка предстои животоспасяваща операция. Първата беше неуспешна, втората продължи часове наред. И когато питам лекаря, който го оперира, казвам: професор Еди, кой си, какви са шансовете на младежа да оживее, но по-скоро така като шега, не на сериозно, при който той казва: господине, мога да ви кажа след някакви по-точни неща след 40 дена. Викам: през тези 40 дена какво правим? Той казва: така. Само това беше отговор. И в този момент, всъщност, аз едва ли не моята безпомощност се помолих детето ми да оцелее. Беше на 22 години. След операцията, аз съм католик във Франкфурт, нашата
еннорийска църква, се казва Сан Игнасио, в квартал Вестенд. Отидох и запалих 3 свещи. И всъщност, в този момент аз обещах няколко неща. Едното беше да никога повече да не се налага да ям нещо, което е било убито заради мен. Аз съм от тогава вегетарианец, убеден. Да променя отношението си към хората и към, въобще към всичко, което ме заобикаля. И третото, да направя едно поклонническо пътуване. За това поклонническо пътуване, всъщност до Сантьяго де Компостела, ще се опитам да съм кратък, да се наместя в, така, в рамките на около час и да четем, темата е безкрайна. Не знае колко кои от вас са ходили на... Вие сте били на Камино, така ли че не знам. За Камино всъщност аз научих най-напред през 2001 година. В Германия много нашумя едно пътуване на Ханс Петър Кьоркеринг. Това е един така много известен немски комик, който 2001 година прави едно пътуване, което, след което публикува своя дневник. Сега, декември месец, разбрах, че е излязъл и филм по неговия, по неговата книга. Бях чел 3 книги за Камино. 2007 година, както и да е, нещата се развиха по възможно най-добрия начин. Разбира се, какво следваше, това не искам да ви занимавам. Сина ми до сега е 80% инвалид, но това няма никакво значение. Те се чувстват добре, слава Богу. И аз така съвсем щастлив, просто в един момент започнах да отбутвам това мое обещание, че съм обещал да отида на Камино. Но се случи така, че започна да има някакво осложнение. И тогава с жена ми си казахме, помниш ли, че ни обещахме нещо, а пък всъщност сме го направили. И 2010 година ние с моята съпруга тръгнахме да направим пътя. Сега, Камино, обаче за какво е Камино? Камино всъщност е път, но не случайно с пътят се бележи точно този път, за който споменах. От Южна Франция, от Сен-Жан до Сантьяго де Компостела. Камино всъщност започва в началото на 9 век, около 830 година се открива един отшелник на име Пелаги. Вижда сияние, така съвсем един малък отказ. Легендата отшелникът Пелаги наблюдава сияние, което тълкува като знамение, оказващо гроб на апостол. Той споделя наблюдението с епископа на Ирия Флавия Теодомиро. Когато разкопават място, откъдето излиза светлината, епископът установява, че това е гробът на светия апостол Яков. Щом научава новината, крал Афонсо II де Астурия нарежда на място на гроба да бъде издигната църква. Около църквата възниква селище, от което през 10 век израства градът Сантьяго де Компостела. Значи, открите този античен пантеон на апостол Яков. Виждам, че тук има хора, които са така в дълбочина наясно с историята. Аз не искам никакъв случай в рамките на това ограничено време да задълбавам. С това така най-общо само нахвърлям точките, като тези вита, готов съм, ако ме поканите, да дойда наистина вече с по-конкретика да говоря. След като по това време крал Алфонсо II де Астурия всъщност е изключително така вярващ католик и той е този, който след като построяват този параклис първоначално или малка църква на гроба на апостол Яков, е и първият поклонник. Той тръгва от Овиедо, където е столицата на Астурия тогава, около 300 км, това е така нареченото Камино Примитиво. Съществува като маршрут и до днес, изключително интересно е. Най-вече за мен лично стойността ме събережи с това, че всъщност самия крал Алфонсо II на Астурия прави изминава този път.
Щом научават за новината за откритите племени останки на мощи на апостол Яков, много бързо се разпространява в католическия свят и започват всъщност поклонници от цяла Западна и Централна Европа, от Англия, започват да приближат към Сантьяго. През 12 век, в средата на 12 век, един прелат, името му е Емерик Пико, той е всъщност секретар на епископа, мисля, на епископа на Весле във Франция. По поръчение на папа Каликст II, който всъщност е брат на бургундския херцог, по поръчение на Каликст II той прави, изминава пътя от Весле до Сантьяго де Компостел и описва своите впечатления в една не особено голяма книга, която в последствие се съхранява и до ден днешен се съхранява в катедралата в Сантьяго де Компостела като безценно съкровище, нарича се Кодекс Каликстинус, тази книга. Тази книга има 5 части. Те не са написани всичките от Емерик Пико или там, това е по-скоро, може да се спекулира кой точно ги е написал, но във всеки един случай една от частите, която е пътеводителът, е написана от Емерик Пико. Този пътеводител всъщност е и първия поклоннически пътеводител до Сантьяго де Компостела. В него, защо акцентувам на тази книга? Затова, защото за мен тя беше така ориентир в писането на моята книга. В тази книга не се описваха дали е бил жаден или гладен някъде по пътя на Емерик Пико, а просто описваше съвсем съвсем конкретно светите места по пътя, описваше архитектурата, описваше светците, които се почитат в съответните църкви, описва нравите на хората по пътя. Той всъщност Камино минава през няколко кралства, минава като започнете в Испания, вече говорим, значи в Франция, нали, там с Аквитания е граничен, после минава през Навара, минава през Риоха, Бургос, Паленсия, Леон и навлиза в Галисия. Всъщност съвършено различни народи и нрави. Малко ми идва да се нрави, да. Съжалявам, да ви казвам, 20 години живе в Германия. Рядко ми се случва да търся дума, обаче този път така и се случва. И всъщност тази книга на Емерик Пико за Испания, той по-скоро в нея описва Франция и френските църкви, отколкото Испания. Защото по това време, в средата на 12 век, когато той прави това пътуване, съществува единствено катедралата в Сантьяго де Компостела. Всичко друго просто не съществува. Бил е в процес на строеж и манастирът в Ронсесвайс, но все още явно не е бил завършен, след като не го споменава. И когато аз тръгнах с моята съпруга на Камино, си живеех с така голямото самочувствие, че знае всичко, след като бях прошел 3 книги. Тази на Хаспита Кяклинг, тази на Пауло Коелю, Дневникът на един мак, и книгата на Шърли Макрейн, Пътуване на Луга. Бях изключително неприятно изненадан, когато показахме се безкрайно неподготвени, защото както в ниското температурата може да е 25 или 30 градуса, в планините може да е 4-5 градуса. И всъщност се оказа, че нито сме подготвени като екипировка добре, трябваше едва ли не в движение да наваксваме нещата, нито пък
сме неясно какво виждаме. Например, Ширли Маклейн, тя през цялото време каза, минаваме през едно селище, виждаме един мост, виждаме едни хора, нищо конкретно. Просто нищо конкретно. Павло Коелю също горе-долу, разбира се, при него са по-други нещата. Единствено, Ханс Петър Клепенинг обясняваше как еди кое си испанско село, оприличало на еди кое си немско село. Тогава, аз всъщност, когато се върнах от моето първо камино, всъщност това, което пропуснах да ви кажа, че аз съм правил три пъти целия маршрут пеша от 800 км и два пъти избирателно, двата пъти бяха по-скоро посветени на второто издание на книгата. За книгата. Първата книга се излезе 2012 година след моето второ камино. Значи моето първо камино беше 2010, 2011, излезе тази книга. Настроението беше много така еуфорично, бях много радостен и щастлив, затова и краските на тази книга са така много светли и така вдъхновяващи. 2013 година направих моето трето камино. За съжаление установих, че комерциализацията на камино тече с пълна сила. По всякакви европейски програми, места, които са били действително съвсем обикновени, където си можел да видиш обикновените хора и обикновените нрави, всичко това е забравено и се просто се е променило корен за мен, имаше корен на промяна. Затова и всъщност това е корицата на второто издание в съвсем други краси. Тази книга написах след 15 години в Германия с много стила, не е достатъчно изгладен. Личи си, че едва ли не човек, на който българския не му е така съвсем, въпреки че всъщност аз съм филолог по образование, макар че никога не съм занимавал с това, за което съм учил, но... И тогава аз си поставих тази амбициозна идея, казвам да, за няколко месеца ще издам второто издание. Тези няколко месеца се оказаха 3 години. Тази книга е всъщност плод, тя е съвършено нова книга, тя е плод на 3 години допълнителна работа и в тази книга се описват и неща от моето трето камино, за което всъщност има 82 страници повече и нещо, заради което съм безкрайно щастлив, че случайността ме срещна с едно момче, казва се Пиетро Шидурло. Той е в момента много известна личност в Италия. Той е парализиран от кръста надолу по рождение. Но 2013 година решава с малък екип да направи камино с така приспособено за него колело, което се движи с ръце. 2014 година прави второ камино и издава книгата Камино Пертути. Тази книга е в момента уникален бестселър в Италия. И всъщност с Пиетро по-късно ще стане приказка, къде се срещнахме в Граньон, в църквата при отец Хесус. Не знае ли, когато сте ходили, спал ли някой от вас в църквата в Граньон, въобще нощували ли сте? Не, това е много по-кратко. Вие от Сария, ясно, последните 111 км. Да. Уникално, нали? Да, радвам. Да, за това ще стане приказка по-късно. Да, това ще стане приказка по-късно. И така, всъщност, когато аз вече исках, когато се върнахме след първото камино съжаление, започнах да си разказвам, бе, това си видял, това не си видял, какво беше това, какво беше това. Аз разбрах, че така само с пътеписи няма да станат нещата и тогава се обърнах към специализираната литература. Има в слава Богу, аз ползвам така свободно немски, английски, испански, синът ми, малкият ми син владее много добре, помагаше ми и успях да събера така доста интересна библиография, която я изчетох и всъщност за това казвам така. В книгите, които чета преди тръгването ми, напразно търся по-задълбочена информация за исторически, архитектурни и природни забележителности по пътя. Има, разбира се, специализирана литература, но тя е прекалено академично и сухо разказва или по-скоро единствено регистрира паметниците по камино. Това е, например, има една много интересна монография на една
Тя е доктор на, историческите науки, казва се Петина Мартин в Франкфуртския университет, която 3 години описва буквално всеки параклис по пътя. Всяка църква, всяка катедрала, всеки, във всяка църква и катедрала всеки параклис почти. Но това, което тази млада жена е допуснала като грешки, че всъщност тя не е да специално си история на изкуството, но в исторически аспект грешки имаше на места с по 300 години, които за мен лично беше недопустимо. И така съм с доста резерви подходих към нейната работа. Но търсих да открия пресечна точка между личните преживявания на поклонника и описание на историческите архитектурни забележителности по пътя. Но за съжаление не намирам съвременен разказ за това. Така след първото ми камино решавам сам да споделя преживяванията си по пътя, но не като главен герой, а като част от семейството на милионите безименни поклонници. Искам да поднеса моя разказ за всичко, което срещам като поклонник на път към Сантьяго де Компостела, разбираемо и ненатрапващо се. Затова изучавам подробно знанията на миналите преди мен по камино, подбирам най-същественото от тях и го обогатявам с мои мисли и преживявания. Целта ми е да създам книга полезна, в която акцента да пада върху непреходните стойностни неща, сътворени от хората по този свят път през вековете. Защо ви го чета това? Защото, когато се появи първата книга, всички ме питат, и кой е главният герой? И аз викам, какъв главен герой? Ми няма главен герой. Аз не съм главният герой, аз не съм написал тази книга за мен. Просто това е. И тогава един мой колега от университета, професор Георги Каприев, каза, за мен главният герой в тази книга е пътя. Самия път. Сам за себе си. Защото пътя, тези, които всъщност, вие, които сте ходили по камино, може да разберете. Той е като живо същество. Той е неповторим и всеки един ден с друг няма еднакви. Два дена еднакви няма. И наистина, мога да ви кажа, безкрайно щастлив съм, просто живота ми получи смисъл, когато се появи на 6 февруари миналата година тази книга и когато смятам, че над 97% успях да я направя и да кажа това, което исках да кажа в нея. Но, да... Камино малко искам да ви разкажа повече. Камино, около 830 година са открити мощите на апостол Яков. После започва все по-популярно да става и по-популярно. И докато 13, 14, 15 век, вече всъщност 13 и 14 век то достига своя апогей. 15 век е някакъв преломен момент, края на 15, началото на 16 век, защото 1492 година е открита Америка. 1492 година са изтласкани маврите от Пиренейския полуостров. През тази година са всъщност на власт са католическите крале Фернандо II де Арагон и Исабел I де Кастилия. Испанците, след като са приключили успешно реконкистата, знаете, това е всъщност отвоюването на земите от маврите. Маврите 711 година за няколко години арабския халифат всъщност завладява целия Пиренейски полуостров. И оттам започва, всъщност от Астурия започва това отвоюване, тази реконкиста, която трябва 700 години. И след като се, както ви казах, значи в рамките
на испанската корона нямат право да се изповядва друга религия, освен християнската, при това католическата, католическото християнство. И има известен отлив от Камино, отлив, който през следващия, през 16 век има известната чумна епидемия в Европа, при което някъде се отразява, че е загинало една трета от населението, друга да, че половината от тогавашното население и така нататък. Във всеки случай Камино е почти забравено. Разбира се, не е изцяло приключено, но е почти забравено. До 1980 година, когато един свещеник, казва се Елиас Вариния Сампедро. Това всъщност този мъж е свещеник в Осебрейро, едно от култовите места по Камино в Галисия. Той е съвсем близо от там, където сте тръгнали ви от Сария, но малко преди това, може би на 60-70 км. А може би на по-малко. В началото на 80-те години испанският свещеник Елиас Вариния Сампедро започва да маркира с жълти стрелки Камино Франсес в северна Испания и да започва да създава мрежа от приюти за поклонниците. Всъщност това е момента на отново на възраждането на Камино Франсес и на Камино де Сантьяго. Тази жълта стрелка, която всички сте виждали, всъщност е дело, тя е измислена от този свещеник. Покрай него има много интересни случки. Аз не искам да чета от книгата. Всеки, който проявява интерес, може да си вземе книгата да прочете. Но както да е. Значи, 1986-та Пауло Коелю прави неговото пътуване и описва всъщност своето пътуване в книгата си Дневника на един мак. При това пропуснах да ви кажа, 1982 папа Йоан Павел II прави поклонението Сантьяго. 1994 година е Шърли Маклейн, която също описва своето пътуване. И така, след 2001 година, когато Ханс Петър Керкелинг пише своята книга и имаше така доста богат репортаж по телевизията, може би час 20 минути, буквално вълна от интерес в Германия за Камино. В момента трите нации, които са най-представени по този поклоннически път, това са испанците, разбира се, това си е в Испания, французите и германците. Като има статистики, можете да погледнете и в Google и навсякъде, когато са така наречените свещени години на Компостела, те са всяка година, в която 25 юли, това е денят на апостол Яков, се пада в неделя, това се обявява за свещена година на Компостела. Те са в някаква периодика, мисля 11-6-3 или 11-3-6 ще ви излъжа, но във всеки случай периодически има такива свещени години на Компостела, когато, разбира се, настроението е съвсем различно, отколкото през останалото време. Просто тогава препоръчвам ви да имах благодарение на случайността, възможността, първото ми Камино, което всъщност беше за мен лично най-неориентираното ми Камино да бъде в такава година. Съвсем друго, всяка една малка църквичка дори е отворена и може да влезе. Докато през нормалните години има много църкви, за които съм чакал наистина часове наред, понякога и не мисля усмихваше щастието и да вляза вътре. Исках да опиша някакво подробност, но както е. Символ на пътя до Сантьяго е мидата, така наречената мида на Яков, която е с така особено големи размери, някъде около 12-14 см. Тази мида е всъщност може
родината на тази вида е Атлантическото крайбрежие на Испания. И нагоре стига до, мисля, че стига и до островите на Великобритания, но всъщност как се стига до тази вида да стане символ на пътя. Има много хипотези. Едната от тях, просто ще ви разкажа, че в Галисия, Галисия поклонниците са били под... всъщност в цяла Испания, по време на цялото ви поклонническо пътуване. Вие... Да. Ето, да, точно така. Разбира се, това е един така по-скромен екземпляр. Има мини, които са действително по 12-14 см. Това е видът. Да. Благодаря. Да. Поклоннически паспорт. Всеки един поклонник е под закрилата на краля на Испания. Особено осезателно усещат присъствието. Това е между другото, не знае какво е вашето впечатление на тези, които са ходили, но за мен това е един от най-сигурните маршрути въобще по света, защото по него има толкова много полиция, която е невидима за хора неподготвени и същевременно мога да кажа на 99,9%, че това е място, където нищо не може да се случи така случайно. Всичко е перфектно премерено. Действително този път има история, 11 века и испанците имат опит как се стопанисва този път и те действително го стопанисват прекрасно. Но за митът само да довърша, в Галисия изхранването на поклонниците е всъщност грижа на кралството. И на времето митата на Яков и Октопода, това е била безкрайно ефтината храна, която е имало, каквато храна е имало в изобилие от океана. И тези мидени черупки буквално са били на купища, са се намирали около всяка една стърнобриемница. Аз самия го приех тази хипотеза като най-така близка до реалността за мен, защото си спомням винаги, когато колкото и пъти, като по-малък и като по-голям, когато съм ходил на морето, няма случай, когато да не съм се сложил поне 2-3 митички в джоба. Така по същия начин. Знаете, за поклонниците до Ерусалим символът е клонката, палмовата клонка, докато на поклонниците до Сантяго е мидата на Яков. Искаше ми се да ви кажа накратко за книгата още някои неща и така съвсем набързо да прелетим маршрута. Разбира се, ще ни бъде много интересно и приятно, ако ми задавате въпроси, защото последните 6 години от живота си, така става на Бога, имах възможността да си го позволя. Съм ги посветил на изучаване на този път, изучаване на така, действително в подробности на неща, свързани с пътя и разбира се, за това ще стане така приказка, но какво различава първата от втората книга? Втората книга е обогатена с изключително много легенди. В средата на 13 век архиепископът на Генуа се казва Якобус де Мораджини. Той пише на разбираем италиански една книга, около 850 страници, в която описва легенди или по-скоро житията на християнските мъченици или светци. Тази книга, след Библията, е най-четената книга на Средновековието в Европа. Тази книга, колкото и пъти да посегна към нея, толкова пъти са зачитани и просто с мъка се отделя. За съжаление, книгата не е преведена на български,
но книгата е уникална. И не случайно така си позволих на почти за всички на всички светци, на които имаше възможност да съвмести част от неговата книга, тя се казва Легенда Аурея, Златната легенда, да поместя малки откъси в книга. Също така в книгата съм аз с интерес изучавам Евангелието и въобще Новия Завет и мисля, че разбира се, ви сте на съвсем друго ниво в разглеждате Евангелието. Ако откриете някакви грешки, ще ми бъде много интересно да ми ги посочите. Да се надявам, че няма да са много във всеки случай, но както да. Така че книгата, за разлика от това второ издание, за разлика от първото издание, се чете леко, чете се буквално без да се заплъва човек. Най-трудният прескочи камък всъщност са първите 40 страници, където на около 25-6 страници са направил един обзор на 8 века испанска история. Това е така много трудно за прескачане за някои хора, които не са така настроени, нали, на вълна история, но всъщност за да се знае къде се отива и да се вникне във връзката между реконкистата и развитието на този поклоннически път, затова умишлено съм го вкарал този така исторически елемент. Защото, както казва Шарли Макрейн, Камино де Сантьяго е едно пътуване на духа. Обаче, нека да не се заблуждаваме, това е една огромна индустрия, не е само пътуване на духа. Във всеки случай е пътуване на духа, така е. Но това е една огромна индустрия, в която участват действително милиони испанци, с приютяването и с обслужването на тези поклонниците, които вървят по пътя. Още в началото на 11 век това става ясно на кралете на Навара и те употребяват изключително много упоритост и много средства инвестират в това Камино да не минава, да не ги заобикаля през страната на баските, а да минава през Навара. Всъщност за това се издига този манастир в Ронсесвайес. Затова пътя се умишлено се прекарва през Памплона това вече навлизаме в следващата част от моето представяне. Искам да ви така леко бързо да прелетим на целия маршрут, за да мога да акцентувам върху изключително важните места, които на всяка цена просто трябва да са видят. Защо се казва, че пътя започва в Сен-Жан-Пьер-де-Пор? По принцип има една такава концепция, че всеки човек, всеки поклонник, мига в който напусне дома си, той е вече поклонник. По принцип, да, така е. Но градът Сен-Жан-Пьер-де-Пор възниква в средата на 12 век и той е създаден от английския крал Ричард Ловското сърце. Ричард първи английски, Ловското сърце. Не знае доколко ви е известно. Всъщност той много малко е управлявал кралството си през своя живот. По-скоро е прекарал по-голямата част от живота си, го е прекарал по светите земи, като участник, мисля, че във втория или третия кръстосен поход, във всеки случай, легендарна фигура, мисля, че беше третия кръстосен поход, легендарна фигура, която по това време, той всъщност, неговия баща е Хенри II Плантагенет, а майка му, Леонор де Акитен, е всъщност тя е принцеса на Аквитания. И Ричард, преди да стане английски крал, е всъщност дух на Аквитания. От Емерик Пико той разбира, че
стават много без, така, безобразия по баските и баски земи, свързани с поклонниците. Поклонниците са мародерстват, ограбват се, дори някои от тях са, биват убивани. И тогава той за три замъка, за, всъщност за тези управляващите три замъка, той научава явно особено фрапиращи неща, окупира ги, превзема ги тези три замъка, с плячката, която се взема от тях, се създава този град Сен-Жан-Пьер-де-Пон. Невероятно добре запазена крепостна стена, просто не може да... не мога да не го събирам това, как така прекрасно е съхранено всичко. Разбира се, не искам да се впускам в подробности, това е почти превземаема цитадела. Този град, разбира се, той по времето на Луи 14 е до съвършенствано укреплението и така нататък. Изключително интересно място. Всъщност, когато и той, точно така, той казва, искам да построя град, укрепено място, откъдето поклонниците се тръгват спокойно и да преминават през Пиренеите. Оттам до Памплона са на практика вече е било по силите да са около 60 и няколко километра да бъдат изминати за един ден. След първата спирка на испанска земя, това е манастирът Фронсес Ваес, едно уникално място. Уникално, особено интересна е неделната литургия в този манастир. Имах щастието, случайно, съвършено случайно, да присъствам на неделната литургия, мисля, че на 2013 година, което ви казвам, просто безкрайно впечатлен съм. То беше истинско представление, над 2 часа продължи, където всички, буквално в този момент, аз действително почувствах частица от огромното християнско семейство. Невероятна атмосфера, с много така сърце водена меса, невероятна. На мен лично, писал съм го и в книгата ми, месеца в манастира Фронсес Ваес ме трогна повече, отколкото в Сантьяго де Компостела. И там се споменават пилигримите от всички страни. Да, точно така, точно така. Те имат изключително добра организация. Всъщност Фронсес Ваес е собственост на католическата църква. И собственост на манастира. Цялото селище съществува. Всъщност няма селище, а то селището е манастир. И има около 25-6 човека, които живеят там постоянно, те всъщност участват в обслужването на манастир. Невероятно място, невероятно. И след Ронсес Ваес, следващото место, което не може да бъде подминато, това е Памплона. Памплона е за мен много скъпо място, защото недалеч от Памплона е роден и Игнасио де Лойола. Игнасио де Лойола, знаете всъщност, това е създателя на езуитски орден. 1521 година крепостта Памплона е обградена от френски войски и при обстрела на крепостта Игнасио, все още наварски, на служба като наварски офицер, е ранен с опасност за живота. Една година трае лечението му и когато напуска манастира в Монсерат, той оставя своите оръжия в църквата и напуска църквата, всъщност напуска манастира като просек. 11 години по-късно започва да учи Сорбоната, теология и 11 години по-късно създава езуитски орден. Към Игнасио Лойола не крия моите симпатии, не само заради това, че всъщност беше първия
първия светец, пред който аз запалих свещ, когато се беше случило това със сина ми. Защото, разбира се, без да искам да налагам моето отношение, за мен езуитите са изиграли особено важна роля в пропагандирането на християнството. Не случайно имаме 22 милиона католици в Южна Корея, Япония, още далечния изток, всичко това малко и много дължим на тях. Но както е, това в скоба. Памплона, когато сте в Памплона, има една прекрасна катедрала, но всъщност в книгата описвам моето неповторимо впечатление от църквата Сан Игнасио, която е построена на мястото, където Игнасио де Лойола е ранен. Църквата е много изключително интересна. Просто, който отиде до Памплона, препоръчвам. След Памплона следва Пуента ла Рейна. Пуента ла Рейна е известно с това място, че в Пуента ла Рейна се събират двата маршрута от Франция. Единия от Арагон, другия от на практика през Навара, и в Пуента ла Рейна се събират тези два маршрута, оттам нататък Камино де Сантьяго е едно. Има един изключително интересен мост, който е построен в средата на 11 век с кралски дарения, също заслужава внимание. Описал съм в книгата подробно мои преживявания, има едно изключително интересно разпятие там, което от 14 век, за което се предполага, че е дело на тамплиерите, други казват, че всъщност происхода му е от протечението на Рейн. Няма значение, но разпятието е уникално. Казвам, за съжаление нямам много време да ви разказвам с подробности, просто ви маркирам неща, готов съм да дойда, дори с... аз разправям с около 15-16 хиляди снимки, готов съм да ви направя и с снимки една действително така вечер, която да, за хора, които се интересуват с подробности. Следващото интересно място е Естея, но така само го споменавам и продължаваме към Лавронио. Всъщност, преди да стигнем Лавронио, искам да спомена Виана. Виана е седалище на епископ, това е изключително красива катедрала и в Виана са погребани тленните останки на Цезар Борджа, на Чезаре Борджа. Историята е дълга, не искам да спирам така с подробност, но само мимоходом ще спомена. Чезаре е всъщност син на папа Александър VI. Легендарна личност, генералисимус на наварските войски. Загива нелепо, но това няма, това всъщност не е темата на това, което искам да кажа. След като баща му е умира, Чезаре първоначално е бил погребан под олтара на катедралата. След това неговите тлени останки са извадени и са сложени пред входа на катедралата, за да го тъпчи народа, всъщност минавайки, както да е. Не искам да казвам моето отношение лично, към него, към Чезаре, лично за мен той е така изключително интересна фигура, но мисля, че тази грешка миналата година за последно, все още никой не може да даде твърд отговор. В крайна сметка, вкарани ли са отново в църквата тлените му останки или не? Едни източници казват да, вкарани са, на едни кое си място се намират, така в на епистоловата страна на църквата обясна. Но една от екскурзоводките ми каза, нищо подобно, нищо не е вкарано. Както не? Така само да го маркирам. След Виана следва Лавронио. Лавронио е столицата на Риоха, също изключително интересно място. Преди всичко, това, което е... искам да ви кажа, в Лавронио една от според историка Кастро, де Кастро, значи става въпрос за църквата Иглесия де Сантьяго ен Реал, кралска църква на Сантьяго,
Това е най-старата църква в Родина, издигната на място, където според легендата апостол Яков заедно с ученика си Аркадий проповядва по време на мисионерстването си в региона. Логронио е много интересно място с безкрайно много пещери под града и в една от тези катакомби всъщност е била първата църква, която е създадена от апостол Яков и от неговия ученик. Интересна е също, дали ви казвам, тук подробно го описвам, но маркирам ви, защото ако аз, например, не знаех нито на време на моето първо камино, не знаех за това нещо. Не всички хора имат възможност да си позволят по два и по три пъти да го изминават този път. На практика, много често случва така, човек прави едно камино през живота си и до тук е. И за да не се каже, че е пропуснато нещо, затова се опитвам да ви заостря вниманието към него. След Логронио, разбира се, целият град е много интересен, но след Логронио следва така забележително място е Нахера. Нахера е била столица на кралство Памплона в продължение на 200 години. В края на 10 век Памплона е слината до основи. И в продължение на 200 години, всъщност кралство Памплона, това е предшественика на кралство Навара, столицата на практика на Навара се измества в Нахера. Изключително интересно място. Също изключително интересно място. Просто с един манастир, който е и пантеон на наварските краве. Вкопан в скалите, в една пещера с много интересна история, за описана една легенда интересна. Във всеки един случай, минавайки по пътя, не го пропускай. Това място. Не знаете, ти успяли да го видите в Нахера това? Спомниш ли? Да ви кажа, не си спомням Нахера. Да. Значи, разбирате, първия път мога да кажа, че нищо не видях. Второто ми камино видях някои неща. На третото мога да кажа, че видях всичко. И разбира се, четвъртото и петото, аз всяка година правя по едно камино, четвъртото и петото бяха вече избирателни, но живот и здраве тази година също тръгва. Изключително така ме зарежда този път с енергия, че днес една съседка ми направи огромен комплимент. Казва ти с годините, аз съм на 59 години, с годините казва, вместо да остаряваш и да ставаш така по-бавен, ти ставаш все по-енергичен и по-жизнен. Викам да, благодаря. Както е. Но шегата на страни, до голяма степен го дължа това нещо на камин. До голяма степен и не само на камин. Да, След Нахера, следва това за мен култово място Граньон, където минавайки в тази църква, свещеника Хесус, който е от над 35 години в тази църква всъщност, имах щастието да съм в неделя там. В неделя в църквата има само сутрешна литургия, но този мъж, той направи нещо неповторимо. Значи в неделя бяхме около 15 или 17 нации и различни народности имаше хора. Всеки трябваше да разкаже нещо на собствения си език. Всеки трябваше да изпее по нещо на собствения си език. Всеки трябваше да каже няколко така реда от стихотворени. Беше уникално, уникално. И разбира се, Пиетро Шидурло беше всъщност така в центъра на всичко, с неговата история, но да ви казвам, такава атмосфера, такова искрено приятелство, което се създава завинаги, никъде другаде не съм изпитал през живота си. Много съм пътувал по света, такава е била работата. 34 години съм по света. Аз мога да кажа, че от 82 година съм извън България. Сега се опитвам да се върна, но ще видим дали ще успея. Но неповторимо място. Неповторимо. Радвам се, че е същото.
Оттам нищо не ви спира повече и стигате в Бургос. Бургос, градът и столицата, разбира се, на Кастилия, сам за себе си, цяла вселена, катедралата в Бургос е нещо неповторимо. Това е единственото място, където си позволих лукса, защото все пак гледах да се наместя в някакъв 30-39 период, да наместя това пътуване. Единственото място, където си позволих лукса да остана един ден допълнително, това беше в Бургос. Бургос, тази катедрала е лично за мен не е най-красивата, има и много по-внушителни катедрали, но тази катедрала има особена атмосфера, има нещо много особено и най-вече изключително интересни параклиси, параклиси, които се запомнят завинаги. Само за Бургос можем да си говорим няколко часа. Просто не искам да злоупотребявам с търпението и с интереса ви. Но ви казвам, Бургос си оставете един ден допълнително на всяка цена. Дори съветвам хора, които решават, че нямат толкова много време. Вчера една ученичка ми се обажда и казва, имам 20 и няколко дена, не мога да мина цялото. Викам си, Камино като всяко едно нещо има начало и край. По-добре, тръгни от начало, после прескочи някои места, нали? Но във всеки случай започни от начало. Да прескочиш 100 или 200 км дори не е проблем, но ви вече маркирате всъщност най-важните пунктове по него. Бургос е, нали ви казвам, едно такова място, където невероятно. След Бургос след Бургос има също много интересни други места, но така искам да заостря вниманието ви над Сагун. Сагун през 12 век е толкова... всъщност селището Сагун възниква покрай един бенедиктински манастир, който става толкова влиятелен, толкова голям, че получава от краля право да сече собствени пари. Просто Сагун е едно също изключително интересно място. В книгата не съм жалил думи, за да го опиша. В Сагун има един много така интересен... Та има много неща, но един паметник, който много ме разчувства, това е на един изключително интересен мъж, казва се Педро Понсе де Леон. Това е бенедиктински монах, който създава езика на глухонемите. И в Испания има такъв закон, че ако човек не може да чете, ако е неграмотен и не може да всъщност да каже, че приема наследство, той не може да наследи своите родители. И благодарение на този мъж, всъщност, този проблем е изчистен. И под 4 така платана, изключително трогателен паметник. Векове стои вече там този паметник, винаги когато минат през Сагун, няколко минути стоя пред него. Има изключително интересни неща, архитектура, църкви. Там всъщност е така едно место, където се събират много влияние и от юга има така по и арабски влияние в архитектурата. Ако отидете ще и видите, ще е интересно, изключително интересно за окото, но и изключително с така богата история, свързана с църквата също. Много интересно. Много интересно. След Сагун следва Леон. Леон е столица на кралство Леон. Кралство Леон е наследник на кралство Астурия. А кралство Астурия е единственото кралство, което не е попадало под маврска зависимост.
единствената малка част от Пиренейския полуостров, която е останала недокосната от маврите, това е кралство Астури. Не случайно, по целия път има изключително интересни църкви, катедрали, всякакви сакрални постройки и така нататък. В Галисия, всъщност нали, Галисия е част от Астурия, Галисия и Астурия всъщност са две области в планините горе. Там всяко кътче от природата е на практика един огромен Божий дом. Поне аз така го усещам. Искам да ви кажа, че мига, в който се прекрачи вече в Галисия, усещането за камино става съвършено различно. А всъщност, Леон е една изключително интересна катедрала, може би не само интересна, а това е една катедрала, която през 13 век, когато е построена, е катедралата с най-много светли отвори в Европа по това време. 1800 квадратни метра са прозорците с стъклопис в тази катедрала. Просто... Аз в първата книга не успях да, така, да го усетя настроението в тази катедрала, беше ремонтирака, въобще вътре не беше така от най-приветливите. Но на второто, на третото ми камино 2013 година, действително сякаш така отгоре ми се отвориха нещата и видях какво катедралата е уникална. И даже съм споменал, че имаш чувство, че стоиш и отгоре цветен дъжд пада на тебе. Изключително интересно място. Изключително интересно. След Леон следва Асторга, най-стария диоцес в Испания. Първи, всъщност това е най-старото седалище на епископ в Испания. Още, мисля, че в края на 3 век има писмо, което се съхранява в Асторга, но за Асторга искам нещо да ви разкажа. В Асторга се намира единствения музей на камино. Това е всъщност епископският дворец изгаря в края на 19 век и възлагат на един изключително известен архитект Антоний Гауди, не знае за какво от вас е понятие или не, възлагат му на него да направи проекта за новия епископски дворец. Разбира се, той го прави, някакви разногласия възникват, докато се решат, строежът е спрян. Минава време, през това време Гауди загива и така тази сграда има изключително интересна история, който реши да започне да я достроява, все се случва нещо с него и така че и умира. Но всъщност 1960 година епископа, който тогава управлява диоцеза, решава това да не е епископски дворец, а да бъде музей на камино. И този мъж живее 86 години и действително тогава на 4 етажа изключително интересни експонати са показани, неща, които действително така спира дъха, когато ги видиш на едно място събрани. Много интересно място. След Асторга следва Понферада, един също интересен град с един много интересен замък, останал времето на тамплиерите. Но преди това, между Асторга и Понферада се намира така известния Крус де Фер. Нали? Описан както в книгата на Шърли Маклейн с нейния страх от кучетата в този Фон Себадон, който е малко преди Крус де Фер. Също така е описан Пауло Коелио в неговата битка с кучето Легион. Интересно място, една легенда, още от римско време, сега интерпретирана по нов начин, че всеки носи от тръгва по камино, носи камък от къщи, малък или голям, зависи доколко грешен се чувства. И всъщност, оставяйки там този камък, той оставя своите грехове. Много интересно място, така много изпълнено с символика. Да, заслужава се също. Има хора, които го заобикалят, но аз
Да, много, много, много интересно място. След него следва едно друго Ела Себо, не зная дали спирахте там. Снимки от Ела Себо, която публикувах във Фейсбук 2012 година и моят приятел вика, ми това не са ли снимки от Жеравна или от стария Пловдив? Викам, не, не са. Това е от Ела Себо. Просто архитектурата е толкова близка до нашата, действително може да бъдете изненадани, но като е. Също много интересно място. Понферада с този замък. Този замък е една, лично за мен, една огромна бутафория, защото този замък 30-те години са го разпродавали камъните му като строителен материал. От оригиналния замък почти нищо не остана. Всичко това е от после направено, туристическа атракция и така нататък. Интересно за окото и за незнаещия, но за знаещия, така имам си моите резерви. След Асторга и след Понферада, на практика вече сме в Галисия. Така, не вече, но има и други места преди това, но така специално искам да спомена едно место, казва се Осебрейро, както вече ви прочетох за този свещеник, Мариния Сан Педро. Там в Осебрейро се намира най-старата църква в Камино. Тя е от 110 век. И в тази най-стара църква на Камино се съхранява една изключително интересна реликва, нарича се Галисийски грал. Този Галисийски грал е с изключително интересна история. Това е едно чудо, признато от папа Инокентий VIII, живял в края на 15 век и от папа Александър VI. Значи това чудо, за което сега ще ви прочета. Тук съхранява реликвиарият с инструменти на това чудо, което трябва да се е случило около 1300 година. Въпреки снежната буря, селянин изкачва по планината, за да присъства на Святата литургия. Монахът, който отслужва литургията, не е много вярващ и се надсмива на селяни, че заглътка вино и залах хляб е дошъл до тук в тази буря. Но при раздаване на светото причастие хлябът се превръща в месо, на виното в кръв, което извлекува монаха от съмненията. Този галисийски грал се съхранява в 200 крайници. Тези 200 крайници са подарък от католическите крали. Историята е такава, Исабел I де Кастилия, знаете, че е изключително набожна кралица и тя решава да вземе със себе си тези две реликви. Но само на около 10 км по-късно коня се спъва и тя едва ли не загива, което го приема така като знамение, че трябва да възстанови това, което е направила неправдата. Връщат реликвите в църквата обратно, като подаряват тези кристални стъкленици, в които се съхранява и до днес. И могат да се видят. Тези две неща могат да се видят. Точно от епистоловата страна на алтара се намират изключително така, свято и интересно място. Това е местото, където има също изложени много библии, една от тях и на български език. Много интересно място. Изключително много духовно място. Просто Осебрейро е местото, което не само е задължително да се посети, дори ако имате възможност да пренощувате там, и го препоръчвам. След Осебрейро следва Триакастела, следва Самос с един така интересен манастир, един от най-големите действащи манастири и днес в Испания, и следва град Сария. Сария е град, който се намира на около 111-112 км от Сантьяго. От тук започва така нареченото задължително 100 км, последни 100 км, за да се получи това свидетелство Компостела, което на практика документира, че всеки, който е изминал пътя, нали, е всъщност поклонник. Самата Сария, в Сария аз лично не можах да открия нищо, кой знае колко забележително и древно. Сария има
Друга история, заради което е тя... мисля, че първоначално, не мисля, първоначално въобще не е част от Камино, но тъй като в Сария умира Алфонсо IX, мисля, че беше. Алфонсо IX или 11, както е. Това в книгата, ако се интересувате, може да видите. И когато той умира на път към Сантьяго де Компостела там, тогава всъщност е взето решение Сария да стане част от поклонническия маршрут. Не искам да спирам повече, нали, върху нищо, за да приближаваме леко към края. И разбира се, Мелиде не може да бъде пропуснато. Мелиде е така култово место, където се приготвя най-интересния октопод с една действително култова гостилница, казва се Пулперия де Есигел. Не знам за кой... Ви сте го видяли, били сте там, не може да сте били там или поне около, наоколо. Но не е това приказката, за което съм. На няколко километра преди Мелиде има едно селище, което се нарича Флорелос. И в това селище на мен ми се случи нещо изключително важно, което съм описал и което една моя читателка някъде при около месец и половина ми се обади, и съседка, разбира се, в София, и каза: Роди, ще ти призная нещо. Когато четох книгата ти, ми се стори малко преувеличено. Но когато застанах пред това разпятие, разбрах, че е изключително специално и с два момента се извинявам за тези мои съмнения. Историята е следната. Значи, жени от селото се молят пред разпятието в малката църква Сан-Ксуан. Не знам дали сте я видяли. Вие коя година сте били там на попътя? Миналата година. Да, беше отворена, но тя е само в конкретни дни отворена, защото пред 2014 не беше отворена. Нямаше кой всъщност да се грижи за нея, да отваря. Но както, ако сте попаднали в тази църква, ще е много интересно. Ако не, имате възможност на всяка цена да се опитате. Жени от селото се молят пред разпятието в малката църква Сан-Ксуан. Изведнъж Христос протяга дясна си ръка над едната от тях и се чува глас: Ти единствено се молиш с много вяра, не за себе си, а за друг, и в замяна предлагаш дори живота си, за да го спасем. Твоя живот ти оставям жено, а синът ти е здрав. Гласът замлъква, а ръката остава да сочи към земята. Това е действително едно уникално разпятие, на което дясната ръка на Исус сочи към земята. Миналата година имах възможност да заведа няколко мои приятели на Камино. Така, хора изключително ангажирани и с много условия от тяхна страна, колко дълго да бъде и как да бъде и така нататък, успяха да ги заведа на Камино. И там, в тази църква, трябва да ви кажа, че бяха точно като вцепенени, което лично мен много ме зарадва, защото това наистина много специално място. После ще направя едно връщане, защото забравих нещо изключително важно. Да обърна внимание. Това е една църква, която се намира на около 5 км от Пуенте Ларейна, където ви казах, че двата пъти се събират. Това е църквата Санта Мария де Елнате. Не знае дали си стигнала до нея, тя остава в страни, тя остава на Арагонския път. Но това е една църква, построена от тамплиерите. Църква, която, как да ви кажа, има един алтар на Богородица с младенеца и горе-долу нищо повече. Но църква, в която мигъл, в който влезете, просто действително усещате едва ли не присъствието на Бог в нея. Казвам го, може би да прозвуча някой странно, на други може да ме опрекнат, че съм така преувеличавам, но а,
Това, тази църква, отпосле прочетох, че е едно от трите енергийно най-силни места на Земята. Наред с Тадж Махал и с... с една църква в... много известна църква, просто ми избягах в момента, в Париж. Както да е. Но едно от трите най-силни енергийни места. Тази църква също исках да я покажа на тези мои приятели, които ги водих миналата година. И те така малко ми се смяха, защото те бяха финансисти, лекари, нали, хора, които са с по-друго виждане за света от моето. Отиваме понеделник, църквата не работи. И искрено съжалих, просто, ама така съжалих. И следващите 5 минути някаква аларма се разбуди в църквата. След още 5 минути дойдоха 2 коли, отвориха, за да изчистят алармата и аз естествено ги помолих да може ли да влезе, да видим за малко. Тя да ги каже, че след това беше някъде в ранния следобед. До вечерта тези мои приятели, абсолютно невярващи, толкова бяха мълчаливи. Това беше за мен така огромна радост, защото те разбраха за какво става приказка. Това е уникално място, просто не е за пропускане. То не се намира точно на френския, той не се намира на наварския, на арагонския път, но е невероятно място. И така след Мериде може да се каже, че стигаме до Сантьяго де Компостела. Сантьяго де Компостела е уникален град с, мисля, 40 манастира и никой не знае колко църкви. Колкото пъти съм правил камино, винаги съм си оставил по 2-3, дори един път съм ходил специално до Сантьяго. Значи, на практика ми се събират около 15-20 дена да съм прекарал в този град. И всеки път откривам нови и нови и все по-интересни неща. Огромна грешка, ако за Сантьяго си оставите по-малко от 3 дена просто. Знам. А Сантьяго е... Не искам да се впускам подобности, но в Сантьяго, в катедралата, която е сама за себе си цял град, има много параграфи. Има изключително много история, свързана с камино. Там се намира и гроба на епископа на Илия Флавия Теодомиро. Изключително интересно място. Но има едно място, на което само ви заострям вниманието и приключвам с тази тема. Това е една църква, тя е всъщност приобщена към катедралата, като нарича се Кортисела. Това е най-старата църква в Сантьяго. Края на 10 век Сантьяго е сринат с земята от един легендарен маврски предводител Ал-Мансур. Дори катедралата също е сринат. Има изключително интересни истории, описал съм ги тук. Между другото, за да опиша катедралата в Сантьяго, колкото и пъти да ходих там, все нещо не ми стигаше. И накрая, 2014 година, си хванах самолета и казах, докато не опиша тая катедрала, няма да се върна в Германия. Стоях 3 дена и 3 нощи в катедралата и изключително много снимки направих. Исках да усетя не само да видя и да регистрирам нещата, които виждам, исках да усетя катедралата и мисля, че успях. И действително мисля, че съм поднесъл един разказ за катедралата в Сантьяго, който много интересен. До тази църква Кортисела, защо я споменавам? Защото тази църква няма разпяти. Аз не зная, по принцип не е ли прието във всяка църква да има разпяти? Нали? Да. В тази църква няма разпяти. В тази църква има тялото Христово, нали? Има на алтара е всъщност Богородица с младенеца в ръка, но има друго нещо, което за мен лично е много важно. Това е, има една всъщност пластика, молитвата на Исус в Гециманската градина. Никъде другаде не съм виждал по камино тази молитвата всъщност на Исус, като възпроизведена, като
като събитие. Защо ви го казвам това нещо? Аз последните години така много странно ми се стекоха нещата около мене. Всъщност на практика всичко, което съм градил, моя свят измислен, който съм си градил, аз съм го написал и в книгата, не го крия, беше сринат. Германия ми даде страшно много и страшно много ми взе ми децата, защото те на практика са повече германци, отколкото българи. И това много ме натъжава, но както не, всяко нещо има цената си. И всъщност тази година на Коледа, Коледа е много свят празник в къщи. Първо е Коледа. Второ сме се женили с жена ми на Коледа и така нататък. И в този миг си помислих къде, че за мен всъщност страданията, кулминацията на страданията на Исус едва ли не са в тази Гецеманска градина, при молитвата му в Гецеманската градина. И затова ми стана изключително близка, изключително едва ли не почувствах като част от тази църква. И действително съм щастлив, че благодарение на случайността съм я описал така подробно тази църква Кортисела с тази пластика. И даже тази година съм решил специално да й посветя повече време, като отида. Това е в общи линии книгата. Както ви казах, има вътре и мои мисли, не мои преживявания. В смисъл, че дали ме е заболял кръка, дали ми е излязла пришка, дали ми е било топло или студено, такова нещо няма да видите. Значи, достатъчно много хора са писали дали е топло или студено, какво е, що е. Достатъчно много хора са изписали маса страници да се въртят като куче около опашката си. Аз съм... имам 4000 страници, които не съм изхвърлил и не съм ги публикувал тук. 4000 страници материали, които съм ги решаржирал, които съм ги превел и ги съхранявам вкъщи. В момента пиша един роман, също на който Камино е само фон и с това темата Камино за мен се изчерпва. И другото, върху което работя, превеждам бенедиктинските правила. Не знам дали ги има преведени на български. Има ли ги? Моля? Така ли? О, това е интересно. Не го знаех. Интересува откъде мога да намеря едни, защото... Добре, окей. Да. Не знаех, че ги има. Не знаех, че ги има. Добре, че ги имам. Така. Сега. Ако имате ви някакви въпроси към мен, ако в момента нямате въпроси, но в последствие ви хрумне нещо, зададете ли, отзад на книгата съм написал имейл адреса моя, може да ми пишете на него, казва Роди Степанов @gmail.com или пък във Facebook, можете да ми пишете през Facebook. Във Facebook има сайт на книгата и мой, нали? Каквото и да ми напишете, какъвто и въпрос да ми зададете, на всеки въпрос отговарям. Може да не е на мига, може да е след няколко часа, ако съм, примерно, пътувам и не мога, след няколко дена, но няма въпрос, няма човек, който да ми е задал въпрос, да не съм отговорил. Книгата има над 1500 почитатели и всеки може да потвърди, че действително е така. Защо много често ми задават въпроса, добре, защо ходиш из България да разказваш за тази книга? Ще ви кажа. Значи, всъщност, моето първо камино, аз го направих с една огромна благодарност към Бог и го направих просто за да благодаря за това, че остави детето му, че го пожари. Но само на годината той започна да получава епилептични припадъци. И тогава аз направих моето второ камино, което всъщност беше моята огромна молба детето ми да е отново здраво. И може да звучи странно, но както Йовковия герой тръгнал да търси бялата лястовица, аз точно по същия начин започнах да търси бялата лястовица. И мога да ви кажа, че я намерих. Защото след моето второ камино,
имахме контролен преглед на сина ми в Франкфурт, в университетска клиника. Това е едно от най- в света, може би просто случайността беше на негова страна, в света от най-добрите така, лечебни заведения, където неврохирургията е на уникално ниво. Главната лекарка на неврохирургията казва се доктор Имбер. Като се връщам от моето второ кабино и жена ми казва, моля те, говори с сина ти, той нито спазва някакъв режим, припалва цигари и въобще не, всичко прави не така, както моята жена смятала, че трябва да се прави. И аз отивам, нали, на този преглед сме заедно с нея и с него, и вече след като минава прегледа, направени са всички, при което не искам да ви кажа, но и до ден днешен, когато го разказвам това, не мога да скрия вълнението. Аз просто благодарих още веднъж на Бог за това, че се смили на мен, над мен и над него. Първо, че го остави да е жив, защото беше само на 21 години. Второ, че действително му прати изцелени и нали казвам, предпоръчвам го, това е, за мен камино е един път на надеждата. Просто път невероятно, има много други неща, които мога да ви разкажа. Например, за една моя бивша служителка, която сина и беше тръгнала по едни така лоши пътища, и тя ми се оплака и казва, кажи ми какво да правя. Викам, виж какво. Единството, което мога да ти кажа, мога да ти подаря една книга, тая мога да я прочете. Не искам да се заблуждавам, да не се заблуждавам, но детето даже беше в предварителния арест няколко месеца в София. Действително, доколко е прочело, но във всеки случай е чело от книгата, какво е чело, не знам, но в момента той е абсолютно образцов син, вече има семейство и така нататък, и колкото пъти се видим с нея, викам, помниш ли? Така се смеем, разбира се, но да, това е което аз така мисля тази вечер да приключим с темата, за да не го отекчавам, защото темата е безкрайна. Ние с тази госпожа, която се тръгна, защото имаше някакви ангажименти, да започнем още в горе в библиотеката да разговаряме на тази тема. Уникално и интересно. Темата е много, много обширна. Кажете, имате ли някакви въпроси? О! Благодаря ви. Искам да ви кажа да продължавате да носите надежда на своите читатели и хората, които са в Грекия. Благодаря ви. И да разгласявате за камера. Благодаря ви. Мерси. И до нови срещи. Мерси. За мен тази вечер е особено скъпа и го казвам съвсем искрено и непресивно. Защото все пак католиците в България не сме толкова много и за първи път имам възможност да присъствам в една така определено католическа среда, която действително много ме трогва и съм много щастлив. Казвам ви, не случайно избрах точно Раковски да дойда. А защо? Аз започвам да ви казвам, нали, за това. Всъщност, моята единствена цел е това, което ми се случи на мен добро, да го споделя с хората. И който го разбере, го разбере. Който има уши да слуша. Аз по-скоро искам мисля въпрос да благодаря за тези неща, които споделих с нас. Сега живеем в времето на покаянието, времето на поста, което всъщност е един път. Както път е целият човешки живот, така че това ваше свидетелство ни е голяма полза в светената на това време, което живеем изобщо. За нашия живот като християни. Благодаря ви. Благодаря ви и аз. Между това, което пропуснах да ви кажа, случайността ме заведе, когато пишех първата си книга, в край Шумен, в Царевброд. И там всъщност се запознах с фата Йоханес, който разбрах, че вече се е върнал в Санкто Тирин. Много интересни разговори имахме с него. Той даже така му беше помолил да преведа някои неща, които ги пазя, все още не съм стигнал до тях, но... И...
всъщност има този манастир в Царев Брод, нали? Има също участие в тази първа книга. Да. Ще се радвам, ако ме поканите специално за по-конкретна тема. Самата книга е отрицателна. Ще ми чистите по сърце, защото те ще видят Бога, ще видят най-доброто лице, ще носят името на Бог. Той събира ни сега, за да ни покаже, че обикна ни до край, за Него ни сме важни. Уважаеми зрители, след презентацията на книгата «Камино де Сантьяго» ще имаме възможност да разговаряме и с автора й Родислав Стефанов. Здравейте и добре дошъл! Благодаря, добре заварили. Една доста подробна презентация чухме, но все пак можем ли да обобщим и да кажем с няколко думи какво е «Камино де Сантьяго»? Аз, както вече споменах, за мен Камино е път на надеждата. Искам да споделя, всъщност споделям моя опит, моите преживявания по този свещен път и мога да уверя всички, които чуват това, което казвам, че Камино е един божествен път, където многократно се усеща присъствието на Бог и са всеки, който тръгне по него, ще добие реална представа за Бога. Казахте, че се е случило така, че заедно с ваши приятели, които не са вярващи, сте посетили едно от местата по този път и няколко места. И при тях се е случило така, че те са замълчали. Нали, да. Това ми направи впечатление, че дори не са имали така думи да изразят това, което се случва. Добре, само да кажем, че това е, може би, една поклонническа книга, така ли? Можем ли да наречем така? Да, това е точно, една поклонническа книга за един поклонически път. За мен лично, може би, най-светия. Защо най-светия? Не искам да се впускам в подробности, но отношението ми към апостол Яков е съвсем конкретно и специално. Освен това, в цяла Испания католическата вяра се пази много свято. И за мен този път в Испания всъщност е най- така, който ме е докоснал. А били сте на други места? Да, бил съм в Рим. Лично до Ерусалим така имам моите съображения да не стигна в момента. Имам в плановете ми, но, нали ви казвам, начина по който е организирано пътуването до Сантьяго, по целия път, с осигурените възможности за нощуване, с грижите, които се полагат от страна, както на църквата, така и на общините, с перфектната организация по безопасност в тези смутни времена, мога да ви кажа, че това за мен са неща, които издигат Камино де Сантьяго, действително най-отгоре в класацията на поклонническите, християнските поклоннически маршрути. Така като ви слушах, нали, за пътя, по който сте извървяли, за да може тази книга да достигне в ръцете на хората, да не би това събитие във вашия живот, лично, което разказахте за вашия син, да е било началото и причината тази книга да излезе наяве. Запитали ли сте се вие самия дали е така? Най-вероятно е така. Никога не съм се задавал този въпрос, но вие всъщност ме навеждате на много интересна мисъл. Разбира се, ако това е било цената, за съжаление, много висока за мен и за нашето семейство, но ако това е действително е било причината, за да се появи тази книга, то тогава действително се радвам, че успях да създам тази книга. Тази книга няма аналог. Аз ви казвам, за мен вие беше... Вие сте вложили много в нея. Да, много години труд.
Пет години труд. Да. Тази книга за мен... Това за мен, много сила, нали? Да. Тази, значи, като цел, като опит съм използвал Кодекс Каликстинус. Но всички решаржи, които съм направил и по Новия Завет, и с всички светци, за всички легенди, които съм селектирал, защото има безброй неща писани за Камино. Както вече ви споменах, аз имам 4000 страници непубликувани материали, за да изкристализира една книга, която е 367 страници и която тежи под 400 грама, за да, може да бъде да се носи в ранец. Съм я снимала, но ще я покажа още веднъж. Да. Ето, тази книга, това всъщност е, нищо не е случайно и хартията е избрана да е по-лека, за да не тежи в раницата на поклонника. Интересното е, че 5 години труд през това време, нали, се изискват много сили, много труд, както казах. И не се ли уморихте? Имаше ли моменти, в които искахте да спрете? И защо трябваше да отидете на поклонничество? И кое ви накара да го опишете в тази книга? Значи, трудът е едната страна на въпроса. Тази книга, за да мога да творя през това време, съм използвал почти до последно моите спестявания. Защото, да, но тази книга не видя бял свят, второто издание имам предвид, докато в нея всичко не беше изпипано така, както прецених, че трябва да бъде. В нея няма нищо случайно, нищо завуалирано, всичко е ясно и конкретно. Аз ви казах, не само трите пътувания, които направих пеша по целия маршрут, няколко пъти ми се наложи да ходя допълнително до места, които не съм описал достатъчно добре в първото издание. Щастлив съм, че успях. Просто щастлив съм, че ми стигнаха силите. Защо трябваше това да се опише в книга? Защото, ще ви кажа, защото са много оскъдни материалите, които могат на место да се ползват. Испанецът се говори испански и почти нищо остана, никакъв друг език, но дори на испански материалите са оскъдни. Никъде няма събрано така в една сбита форма всичко конкретно, което се вижда от поклонника, вървейки по пътя. И всъщност това е всъщност, което прави книгата неповторима, че в нея няма нищо излишно, в нея няма и нищо недостатъчно. В нея има всичко, което се вижда от поклонника, вървейки със своята раничка на гърба по Камино Франсес. Добре, ама защо вие почувствахте това като ваш дълг да го направим? Да, ще ви кажа, защото аз вече го споменах. Аз тръгнах да търся Бялата лястовица и я намерих. За всички хора, които по някакъв повод имат да отправят молба към Бог или благодарност, това е пътя. Много добре е казано. Да. Наистина, кара хората да се замислят. Сега още веднъж да покажем книгата. Вие може, нали, също да я покажете. А как могат хората да се здобият с нея и замества ли тя поклонническото пътуване? Нали, някой, ако няма възможност... И това е също изключително интересен въпрос и съм щастлив, че точно тук в Раковска ми го задавате, защото книгата е написана така, че всеки един човек, който няма физическата възможност или финансова, или по някакъв начин е възпрепятстван да мине пътя, четейки тази книга, той ще знае много повече от един човек, който е тръгнал просто да мине само пътя. Защото в тази книга са описани с най-така задълбочени подробности всички светци, които се почитат по Камино, описана исторически обстановката през вековете по Камино. Описани са 8 века история на Испания с кралете, които са изиграли някаква роля при създаването на този път и при неговото поддържане. Но същевременно и е един прекрасен помощник, пътеводител за всички, които са тръгнали по Камино. Има, разбира се, много почитатели на книгата. Те са вече над 1500 официално признати. Как се казва вашата фейсбук страница?
Тя се казва Камино де Сантьяго и моето име, Радослав Стефанов. Да. Така да търсим да, в интернет. Да, така може да се намери във Фейсбук. И всъщност издателството е Фондация Прометеус. Mm-hmm. През моя сайт или през сайта на Фондация Прометеус книгата може да се получи. Изпраща се чрез еконт. Мисля, че 4 лева струва доставката до всяка една точка в България. Така че книгата струва 14 лева. Който желая може да я купи. По книжарниците не се предлага умишлено, защото средствата от тази книга отиват в фондация Прометеус, като имаме един така по-амбициозен проект да направим нещо за интегриране на хора, жертви на насилие в реалния живот отново, но това е друга тема. Много ви благодаря. Радвам се, че се запознахме и до нови срещи. Благодаря. Аз щастлив съм, че тази вечер бях в Раковски. Благодаря.